Здравейте, мили хора! Как сте? Продължаваме с нашата история. Днес ще ви разкажа историята на един човек, чийто живот бе пречупен от невидима сила и магия. Дали това е само суеверие или реална опасност за всички нас, която дебне всеки един от нас? Какво ще кажете? Пишете отдолу под коментарите и споделете с мен. И така, днес ще си говорим за Мариус, който е помолил моят духовен водач за помощ. След като се разделя с баща си, майка му живее в един апартамент в един голям град. Тя все по-често отказвала контакт с Мариус, така че Мариус рядко е можел да говори с нея по телефона, а свижданията му, срещите му с майка му, ако изобщо са били възможни, са били само веднъж годишно. Мариус е дошъл при моят духовен водач, защото случайно, няма случайности, разбира се, всичко е знаци в нашия живот, се е доверил на историята си и ситуацията му в живота на майка си на две странни, свободни християнки. И двете жени са дълбоко трогнати от историята му. Едната жена е усетила леден студ отвътре в него. Тя можела да усети също така и как се чувства майка му. И двете жени посочват на Мариус, че майка му може да бъде жертва на черна магия. Те му дават книга, от книгата Откровение, и му показват и му съобщават, че ще се молят за майка му в същата нощ. Какво се случва? През нощта Мариус внезапно се събужда. За първи път той осъзнава мощната сила на молитвата. Тогава